Ежегодно Международния олимпийски комитет връчва така наречения приз на МОК. Поводите са всяка година различни, но тази година той има изключително социална насоченост. Много добре всички познавате програмата Научи се да караш ски, която Федерацията съвместно с Министерство на младежта и спорта организира вече години наред. Преди, може би, 6-7 години в тази програма така, съвместно се роди идеята да бъдат включени деца в риск. Приноса за това да се случи и деца от тези домове да се научат да карат ски. Всяка година има такива деца. Изцяло на господин Минев. Миналата година и тази година вече правим пък и специален курс за по-големи, до 18 години, за младежи в риск. Именно това беше повода ние да кандидатстваме за този трофей и съответно Международния олимпийски комитет го присъди на господин Минев и аз имам изключителната чест сега да му връча този трофей. Искам само да благодаря и да кажа, че това нещо да приемам наистина в началото забравих да спомена, че за нас винаги остава основен приоритет програмата Научи се да караш ски, която наистина е нещо, което е много важно за белите спорта в България, защото знаете, за да има Сани и Радо, трябва да има много деца отдолу и в ските и Алберт да го има и имаме много големи традиции и за жалост последните години много усилия се полагат за инфраструктурата. Само си говорим от година на година, дано този път нещо се случи малко по-различно. Защото има много желания от много различни малки населени места. Ето вижте, в Семко казват, искаме да се развиваме, в Троян са взели решение по същия начин, което може само да не радва и това идва на фона на точно тази програма, която ние разширихме глобално географията и в България и наистина има от цялата страна градове и училища, които изявяват желание и непрекъснато искат да се включат. Наистина, за голямо съжаление, не може да оттикнем на всички желания, за да може да се направят такива курсове за Научи се да караш ски. Разбира се, без помощта на Министерството и всичките спонсори и всичките курорти, това няма как да се случи. И затова апелирам към всички вас наистина да помогнете в тази област, защото това е нещо, което наистина е добро за бъдещото поколение, да ги извадим наистина в планината, да усетят планината, да усетят бялата магия и да това е здраве в края на краищата за бъдещото поколение и мисля, че сме на прав път с това нещо. Благодаря още един път за наградата на Олимпийския комитет.